Децата в Русе се забавляват с тъмни балони. Спомням си едно време едни деца от друг етнос дишаха лепило. Вижте докъде доведаха България. Наркоманизираха децата ни, съсипват им живота. Тровят ги, опростачват ги, дебилизират ги. Това ли са ви висшите идеали? Това ли ви е демокрацията? Соросоидите се радват на това нещо. Идеален електорат за тях. Колкото по-малко мозък, толкова по-ще повярват на лъжите им. Вижте ги надрусани и залитащи. Посред бял ден. Вижте надрасканата стена зад тях. България се повече заприличва на американско гето. Какво е следващото? Наркомани, живеещи на палатки по улиците ли? Бутащи колички от супермаркети. С празен поглед. Ще позволим ли такова бъдеще за децата ни? Или ще спрем тази лудост? Наркотиците от България могат да изчезнат за един месец. Но не и при това продажно правителство. Не и при тези политици предатели. Не и при тази корумпирана държавна система. Но какво се мъчи да ви отварям очите? На вас не ви пука за децата ви. Не мислите за България, не мислите за бъдещето. Или греша?